Почна ли? Да. Здравейте, аз съм Меначо Про и днеска честит 1 март! И днеска се връщам от училище, както винаги. Не слушайте отвънка. И аз съм Меначо Про и днеска ще броим мартинци. Първа, втора, трета, изнъди са, четвърта, стопче, пета, шеста, седма, някои май са плетени, осма, бутнах си началата. Ай. Много сериозно се оплело. Чай, колко бяха? Че ги забравих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Май бяха. 8. 9. 10. Таблет. 9. 10. Чул съм звънец. Се усъмни. Четвърте. За Арчи, което аз си го дадох. 10. 11. 12. 13. 14. 2. 14 мартинци. И така, аз бях Меначо Про. И чао. Абонирайте се. Дайте палец нагоре. Абонирайте за мрежите ми. В Instagram, в Facebook. В Facebook съм Даниел Шутов, пък в Instagram май ще съм Шутов Даниел. Объркал съм, да. И чао!